Безброй рисуващи ученици отново събра петото издание на училище за карикатура. Тази година темата на събитието бе не на войната, която учениците приеха много добре и развихриха своите художествени заложби. Това е пето издание на училището. С Дечко Николов го започнахме. Той, за жалост, тази година нямаше възможност да дойде. И ми липсва, защото имам страхотно чувство за хумор и е много усмихнат човек. Тая година темата е не на войната, понеже е актуална и наистина страданието на хората трябва да бъдем съпричастни към тези, които страдат от войната и да се опитваме с рисунка да спрем, ако можем. Имаме позитивна енергия към това, би трябвало и да спре тая война, дай Боже. Децата много така ентусиазирано приеха темата, даже понеже в темата има и негативни емоции, като смъртта и разрушенията, страданията на хората. Но това, което виждам поне до сега, е много позитивно. Имат много добра сетивност към тия неща и се радвам, че има толкова участници. Всички участници се включиха със своите интерпретации по темата, като вложиха творчество и креативни идеи. Ами правя карикатура на един войник, който през леща виждам как в граната хора се прегръщат. Аз правя на едно момиче как държи цветенца и тук плаче, защото има война и символизира как кланчето на Русия е стегнало така през кръста. Вижда се, че на моята карикатура съм нарисувал една маса, която е разпокъсана, изпочупена и това символизира състоянието на Европа и Украина в момента. Тези животни мисля, че всички от нас могат да се сетят на кои държави са символ и че те всъщност се разпореждат върху тази счупена маса и изглежда никой от тях няма намерение да я поправи по някакъв начин. Младите художници, взели участие в училище за карикатура, ще бъдат наградени на официална церемония, която ще се проведе в Литературно-художествен музей Чудомир в Дина на хумора и шегата.